И защо точно избрахме да използваме птича тор, за да обогатим нашата градина? Защото просто е естествен продукт. Както знаете, ние искаме да отглеждаме нашите плодове и зеленчуци по естествен начин, за да можем да се храним с колкото се може по-чиста храна. В птичата тор се съдържат много полезни вещества за растенията, като на първо място това е азота. Азота е много важен още в най-ранен етап на растенията, за да може да даде един бърз старт, един бърз растеж на растенията и също така да направи едни хубави, ярки, зелени листа и стъбла на растенията. Друго вещество, което се съдържа в птичата тор, това е фосфора. Фосфора е много важен за вкореняването на самото растение в почвата. За да може в бъдеще да има добри плодове, самото растение трябва да има много хубава коренова система, точно благодарение на достатъчното количество фосфор. Калия е много важен за устойчивостта на болести покрай растенията. Така че калий също се съдържа и в птичата тор. Също така в птичата тор има и много микроорганизми, които да запазят микрофлората на самата почва. Птичата тор подобрява и микробиологията на почвата, храни полезните микроорганизми в нея, за да може нашите растения да растат по естествен начин. Така че последвайте ни, за да проверим какво ще се случи през бъдещата зеленчукова градина. До скоро!